Да го запишем това. Значи, както започнахме, първото, което каза, че усещаш е топлина. Топлина ли беше на гърдите? Да. Така топлина много силно. И в момента усещам как тая топлина тук дали от земята, от гърдите ми и просто се изкачва нагоре. Като строи. Да, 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 нищо, показа ми. Си едно извира от този център в градите ти, където е много силно топло, отива нагоре посока, така ли? Добре, а другото, което каза, е светлина, се едно от към посоката на земята идва. Да, сякаш виждам, сякаш имам чувство, че нещо се приближава към мен. А това е нещо ново сега. А от коя посока го усещаш? Или отдолу, пак от посоката? Пак на... отдолу, да. Ага, значи там, откъдето идва светлината, се едно и чувство за движение, за идване на някой, на нещо. Топлина и някакси цялото ми тяло стана повлияно от това нещо. Да. Разбрахте. Ами добре, нека да видим, значи на тебе почнаха да ти подават вече информацията. Може би някой е чакал просто само да почнем. Да ни изчака с приказките. А можеш ли да усетиш в цялата тая енергия как се чувстваш? За да я определим, примерно, приятно ли ти? Малко оплашена и същото време се чувствам, не мога да опиша, странно чувство е, не ме е страх. Да, хем има малко тръпка, значи, но не е като негативно, от негативно преживяване, от непознатото може би. Да. Добре, а можеш ли да усетиш, защото ние така или иначе вече възприемаме една малко по-различна от физическата реалност, и ти можеш да се движиш, ти си съзнание, ти си духче в тая реалност. Да погледнем в оная посока, в която е светлината. Все едно да се завъртиш, така ти можеш да си обърнеш погледа, защото това е душата ти, нали, която възприема. Да видим кой дава сигнал, че идва. Или какво, нали, не знам дали е кой правилно въпрос. Имам чувството, че усещам някакъв силует, обаче ми е много размазано само. Само силует. Сякаш съм с очила, които очила са намокрени от дъжда и виждам, че има нещо, но не мога да не разбрахте, виждам. По този начин изглежда като размазано от вода, от дъжд. Все едно, да, разбрахте. Ами това може би просто разликата в вибрациите. Нормално е да ние да не може да видим ясно. А на какво разстояние усещаш силуета на това същество, да го наречем? На какво разстояние от тебе? Примерно много далече или по-близо вече? Ами усещам го, че е далече. Виждаш ли дали от него идва тази светлина или е зад него? Да, има ли... сякаш гори около себе си. Ага, от него се излъчва. И сега като го казах и стана по... Да? На моменти сякаш слънцето се издига нагоре, по такъв начин. Ага, все едно е от слънце... От много светли нюанси, жълто отива към много тъмни нюанси. И така тази светлина се прелива. Да, ама правилно ли те разбрах, че все едно има друг източник, но той все едно събирателна точка пак за светлина и като горящ образ такъв. Но да. На някои моменти виждаш, че слънцето си е отделно и си от... Не, аз не виждам слънце, просто го описам като слънце, защото е кръгло. А, самия човек е така, точно както слънцето все едно плъмти. Разбрахте. Значи той е източника на цялата енергия, която виждаме сега. Добре, а можеш ли да усетиш така... И нека на какво... Да, ти ми каза, още е далече, нали? Още е на разстояние. Да. А дали се движи към тебе? Усещаш ли приближаване? Да. Добре, значи може. Може да се приближи още. Ами ние да направим следното нещо. Да изпратиме сега един въпрос и да видим какво ще стане. Нали, по-нестандартно. Че казано, много се приближи и очите ми треперят в момента. Направо. Да. Да, много се приближи като на 2-3 метра, така ли? Да, имам чувство, че в този момент ще се покажи, ме е страх да си отворя очите. Не. А, да не го изпуснеш. Не се притеснявай спокойно. Това няма да... Нищо няма да... Физическото тяло... Кърпата сама няма да се махне. Няма отварянето на очите. Ти казах, че няма да ти попречи на връзката. Ти с отворени очи ще го виждаш, но... Не, сякаш знам, че е близо до мен, обаче също време ме е страх да си отворя очите да го погледна. А, в такъв смисъл, духовно да си отвориш. Добре, но това няма нужда. Не се насилвай. Ще стане спонтанно после. Нека да си отправим един въпрос към нашия нов събеседник, да го попитаме. Защо така бързо? Ето аз сега задавам както към духовните водачи, понеже ние не знаме точно кое е това. Но защо така бързо в регресията, още в въвеждането, реши да се появи? Сякаш не е имал търпение да ти да легнеш и да затвориш очи. Да видим какво ще усетиш. Ще ни даде ли някакъв знак? Не, сега
Какво виждаш сега? Нищо не виждам сега в момента. А силуета този, който одеве беше, какво стана с него? Стана сиво и... и сякаш изчезна. Може би, защото сякаш, не знам, аз ли го изгоних, обаче просто не се много се притесних и... Сивото по принцип вероятно е блокаж в момента, който ще се махне. Не си го изгонил, не се притесня, те не си тръгат така лесно. Но някой, знаеш, някой е искал по такъв рапираш начин да се появи. Не просто, прино като духовните водачи, нали ти казах накрая, дето ще го правим. Някой е искал и за тебе явно е имало голямо значение по този начин да ти се визуализира, да го видиш с цялото му красота, нали, светлина, изящество, всичко. Така че сивотата да не те притеснява. Въпросът е, че помниш ли усещането от притеснението, защото ти знаеш отговора в себе си. Страхуваш ли се да не би това да е татко ти, да не би да е някой друг? Да. Специално за татко ти ли се страхуваш? А можеш ли да си обясниш този страх? Защото не знам, ако го видя сега, как ще се почувствам, как ще изглежда и... А смяташ ли, че може да изглежда по-грозен? Знам, че е смешен въпрос, ама просто те питам. Не искам да изглежда болен. О, защо да изглежда болен? Никой в духовния свят не би си прожектирал финно тяло, което да е болно. Знаеш? Защото си го спомням, както беше. Не, не, не. Забрави както е бил. Я сега си спомни кога е бил здрав. Спомни си както е бил здрав. Помниш ли? Или кога ти си бил малко, той е бил по-млад. Нека. Защото всички обичаме младостта. Няма дух, който да си създаде финно тяло, в което да е... Или стар, или грозен, или болен. Даже недъзите, недъзите обикновено са коригирани там, ако някой има някакъв недък. Да, спомням. Спомни ли си го сега? Да. Я сега да го помолиме. Просто ние ще го направим без да знаем със сигурност, но да го помолиме, ако това е неговия образ, да ни даде някакъв знак. Ако това светло същество с силуета, неговата енергия, да го помолим да ни даде някакъв знак, защото ето ти ви каза за какво си се притеснила. Ако пък е някой друг или духовен водач, или друг духче, пак може да ни даде знак. Но ние не се страхуваме, защото истинския облик, ние, така или иначе, знаеш, ние не може да го възприеме. Ние не сме в духовна форма, за да го видим. Пак това успокоение, което получавах, когато плачех за мен. Ами, значи е тук. Това успокоение го чувстваш сега, така ли? Добре. Значи те успокоява, че всичко ще е наред. Дали това е положителен отговор, дали това беше той одеве. Да го помолим пак да ни се, как да кажа, да ни се обясни, дали с картинка или с някакво действие, защо беше нужно този светъл образ одеве по този начин да се появи. Тоест, какво искаха да ти кажат по този начин? Наистина в момента абсолютно всичко е... Сиво все още, така ли? Не. А, какво е? Всяка и започва да се появява пак като искра. Като мъничка искра сега. Сега близо ли е тази искра? Като мъгла. Сякаш се намирам в мъгла. И въпреки всичко много далече го виждам, че има някаква светлина. И явно се опитва да по някакъв начин да стане по-светло. Обаче, може би моето съзнание не иска да го допусне. А може ли да ни помогнат с някакъв отговор, кое предизвиква мъглата, за да можеш да го осъзнаеш и да го изчистиме? Може да издухаме тая мъгла, да я махнеме. Дали има в тебе един пак някакъв дълбок страх? Ти одеве каза, че те е страх да не видиш татко ти болен. А сега дали има и друг страх, който създава мъглата? Изглежда сякаш се опитва да се вдигне някаква завеса. И се спуска пак надолу и пак се вдига нагоре, пак се спуска и някакси е така... Мъничко само се дига и после се спуска. Да, и виждам светлината, но тя си стои там, виждам образа, който се прокрадва от нея, но... Боже, сега го виждам ясно. Какво е изглежда сега? Много е странно. Появява се... За секунди се появява тази... Това е жълто петно
и после пак изчезва. Като на светофара е точно така. Появява се и изчезва, появява се и изчезва. И сега е точно пред очите ми и пак изчезва. А той е пак ли е като силует на човек, жълтото? Енергията? Не, сякаш... Си е просто енергия. Така ли? Не мога да го опиша. Сякаш просто едно кръго, жълто петно се появява и изчезва и... А можеш ли да усетиш дали това е по същността си, независимо от различен образ, същото ли е като енергията от преди малко, в началото, която беше? Не. Аха, това е малко друго, нещо различно. Нещо, добре? Което сякаш се върти, как си го представям, как все едно е колело и, и се върти, показва ми се и след това пак се връща на първото. Пак ми се показва и се върти и се върти и не иска да остане на едно място. А като имаш предвид, като казваш, се върти се едно, на място се върти и просто то ти се визуализира, то изчезва, да. Така ли? Но има и движение, самото то се движи. А като колело на, примерно гума на колело или нещо така? Да, сякаш се е закачила кабърка на гумата и като се върти самата гума... Виждаш движението? Гума, да. Добре, много интересно. А можеш да видиш посоката? Примерно... надясно, наляво. Сега спря и пак светло е около мен, но нещо друго не виждам. А онази мъгла я няма вече, нали? Не, просто е светло. Светло е. Да, мисълта ми, че няма го точно като мъгла. А отдели, когато виждаше завесата, тя пред... Къде излизаше? Тя кога... В смисъл, кой образ криеше тя? Не знам, просто виждах светлината, която стоеше пред завесата и същото време тя се спускаше, показваше ми част от светлината и след това пак се спускаш обратно. Вдигаш се и се спускаш обратно. А тази завеса имаш ли си цвят? Сиво. Сиво. Добре. Цветовете има значение, ама сивото не е толкова. По-скоро червено. Ох, разлеперих се. Да. А сега усещаш ли от кое? Кое ти влияе така? Или като цяло? Сякаш, когато знаеш, че нещо се случи и трепериш от притеснение, че знаеш, че ще се случи, то е вече факт, но до момента, до който не се случи, тялото ти изпраща някакви такива сигнали, които не можеш да си ги опишеш. Притеснение. Разбирам те. Добре, ами интересно, че явно по този начин, понеже на всеки човек много индивидуално вижда нещата, а за теб е трябвало по много такъв фрапиращ начин да ти дойде. Дали за да си повярваш на нещо, дали за да го допуснеш в живота си, че има една друга реалност, която сега е татко ти и той просто съществува по друга форма, не като нас. Да. Може би за да се освободи. А как се чувстват градите ти сега? Нали в началото имаше една топлина, но ти забеляза ли там развитие, имаш ли някакво? Да, тя топлината си стоеше през цялото време. Даже и сега в момента имам чувство, че някой просто е сложил нещо върху градите ми и усещам тежест. Обаче приятна или неприятна? Или леко тежест, точно като да има нещо, като предмет се едно, нещо сложено? Да, сякаш някой просто дори лек натис с ръце, не мога да го опиша, но определено разбрах. Го усещам. Да, значи някой те лекува в момента, някой тук помага за тази зона, където е натрупвано и не е освободено. Добре, ами нека ние ще помолиме сега духовните ти водачи, нали, независимо от аз знам, че те са в контрол на тези неща, знаят кои са, дали са те, дали татко ти, но да ги помолим сега да ни помогнат, ако е нужно да виждаш нормални минали животи, нали, каквито те преценят, да се опитаме да стигнем до такова място с такива животи. Ако пък искат да продължат тая комуникация сега, която показва, просто да ни дадат знак, нали, аз не знам кое е по-правилно, затова те преценят, но нека ние се опитаме да отидеме. И за тази цел искам да си представиш едно такова красиво и спокойно място, за което ти разказах, че красиво и спокойно, където може да отидем през него до минал живот. Просто каквото ти хрумне сега. Сега не знам дали обичаш плажове, дали обичаш планини, езерца, поляни. Всяко нещо е окей, което просто да ти носи спокойствие. С въображението, което да си измислиш. Ами, виждам гори и сякаш съм легнала на тревата и виждам около себе си горите, дърветата ги виждам и виждам небето.
между тях виждам небето. А, приятно ли на това място? Как се усещаш? Как се чувстваш там? Ми, добре се чувствам. Сякаш съм била и друг път тук. Това място ти се струва като познато, а ти не, иначе не го ползваш за твоя релаксация, нали? Сега просто го усещаш познато. Добре? Да, обаче пак картините много бързо изчезват. Добре, ами я да върнем малко. Ще ми кажеш и пак, одеве, какво точно първото, което ти се появи? Едни гори ти си легнала на земята, така ли? Между тях и виждаш горе небето, между дърветата. Да. Правилно те разбрах, нали? Mm-hmm. А, там където беше легнала, полянка ли беше? Какво беше? Да. А цветовете около себе си помниш? Имаш ли цветове предположно? Цветовете дори не са цветни. Аз виждам всичко черно-бяло. Mm-hmm. Интересно. Знаеш ли, обаче това вероятно е истинско място, защото когато някой се опитва да си представи красиво и спокойно място, не е дори логично да си представи черно-бяло. Значи по-скоро самото ни желание, нали, помолихме да отидем до минал живот, вероятно те директно те прехвърлиха в такъв. Без да е нужно да минаваме през спокойна, красива гледка. Затова ще ти помоля пак само да си спомниш там, където си лежеш и гледаш нагоре към небето, можеш да усетиш чувството, защото ние реално така сме се свързали с този образ с някой твой аз от миналото. Да видиме този аз там, той е човек или същество, което гледа към небето, с какво чувство го прави? Спокойно ли е? Умислено ли е? Напрегнато ли е? Тъжно ли? Радостно? Изпитвам спокойствие. Спокойствие. Ага. Въпреки черно-бялата картинка, там, който гледа небето, си е окей. Спокойно. Да, да, обаче сега изведнъж небето стана синьо. Mm-hmm. И друго не виждам освен небето. Виждам само небето. Добре, а чувството за спокойствие там в героя ли е все още? И в мен. Да, и в теб. Но то продължава, да. Тоест ти ще усетиш, ако има нещо ново като чувство. Добре, значи е спокойно. Ти каза, че познато ти се сторило мястото. Успя да огледаш дървета, нали, да прецениш, че е в гора. Самата тази обстановка ли около тебе точно, която е, ти се струва позната? Добре, ами да помолим, явно има там вече някой, който си ти. Да помолим нашия герой да смени малко гледната точка, ако е възможно. Все едно на някой, който стои на тая повърхност, защото май преди малко беше в легнало положение. Да помолим, ако може да смени гледната точка като на... и за да се огледа наоколо, но от позицията на някой, който е стъпил върху повърхността, за да видим и ние може да се измени, да има още детайли. И да видим, ще усетиш ли как е мястото. Не, нищо сега. Пак е онова празно чувство. Сякаш нищо не се случва. Добре. А какво друго? Сега нещо друго ли видя? Да. Не съм сигурна дали беше човек, но видях нещо, което се прокрадна за 2 секунди и изчезна. Движение на същество някакво. А видя ли го на някакъв определен фон или така в тъмното? В смисъл на черен фон или понеже не знам дали в оная картинка, в която си ти, се прокрадна или? Не знам, само знам, че беше облечен в нещо синьо. Нещо синьо? А сега ми се върти главата. Е, това може да е от релаксацията, която... Малко частите на тялото по различно време релаксират понякога и точно такова чувство създават. Добре, само да си спомниме, тази сивота, която видя преди малко, като те помоли героя, ако може да стане, да промени гледната точка, имаш ли усещане, че се е опитал да стане? Или не, по-скоро не се е случило? Не. Значи той си седеше и гледаше горе небето, което стана синьо в един момент. Добре, значи може би не му е възможно това да го направи. А можеш ли да усетиш, като мина този образ на това движещото се с синьото, свързано ли по някакъв начин с героя, който лежеше и гледаше небето? Или е някакъв друг от него? Не знам дали ще ти се стори смешно, но сякаш имаше глава на патенце. Патенце като от детските филмчета. С жълта глава. Няма да ми се стори смешно. Значи всичко може да е като обяснение, разбираш ли? Но... усети ли някаква емоция в това, което го видя? Защото това може да ни подскаже. Понеже... Сега сякаш виждам две очи, обаче на мъж, който е сериозен и гледат лошо. Mm-hmm.
Ето това ме беше страх. Може би затова не исках да си отваря очите първия път, защото ме е страх някой да не ме гледа лошо. Mm-hmm. Ама ние трябва да разберем защо. Значи винаги има причина. И няма да се притесняваш, ни сега ще го питаме. А можеш ли да усетиш само то, има ли нещо, нещо общо с образа с патентето и другото същество? Да не би първоначално така да се явила сега, да е, т.е. да виждаш истинското му лице? Или те са две отделни неща? Можеш ли да го почувстваш? Или все още не? Добре, а виждаш ли го човека, който гледа лошо в момента надолу как изглежда? Предвид ти... Не, показаха ми се само очите му. Само очите... И че и мъж разбра. Да. Добре, ами нека да си отправим към него сега нашето питане, да го попитаме, той познава ли те тебе? От този или от други животи? И на какво, какво ще ни подаде като чувство? Усещаш ли дали те познава? Не, продължавам да изпитвам топлината на гърдите ми и това чувство, иначе всичко останало изчезна като... Тоест няма нищо, което сега да ни подскаже дали те познава или не. Добре, значи просто не ни дава отговор в момента. А да го попитаме тогава, може ли да ни каже защо се появява сега? Той ни дава някакъв знак. Тоест той показва присъствието си по някаква причина. И ще разберем защо гледа така. Може би нещо не е доволен от нещо. Тоест може да иска нещо, което не е получил. Да го попитам обаче, защо реши сега да се появи? Не знам дали съзнанието ми си играе някакви шеги, обаче виждам, представям си, не съм сигурна, виждам ли го, представям ли си го, вуау и букет. Вуау и букет? Да. Вуау като на булка и букет? Да. Но само двата елемента така, без да има човек? Да, виждам как... Виждам бялото, виждам ръката, как държи букета и вуала се влачи след нея. Добре, а ръката на булката евентуално, така ли? Държи букета. Да. Тоест това е човек, той е облечен човек в, нали, точно като на церемония. А можеш ли да усетиш информация от този образ на тази жена там, как се чувства докато върви? Сякаш бяга. Сякаш не да отива с радост някъде, а като да бяга. Добре. Виждаш я в околната среда. Тя къде се намира в момента? На къде бяга? В смисъл самия свят, който я заобикаля, какъв е? Не, сега друго не. Добре. Ами може би, ето това е, понеже всички тези образи дойдоха, като попитахме човека с лошо гледащия поглед, нали, духче или каквото и да е той, защо гледа по този начин, защо се появи сега и ни дойде образа на бягащата булка. Значи, може би това е мой проблема. Да не види някой път да си го оставила на алтара сам. Или нещо такова. Но няма проблем. Ние ще разберем още. А сега около тебе какво се вижда? Я да видим докъде стигнахме. Пак е в нищото. Сивотата. Сивотата. Добре. Нека да помолим сега. Понеже сякаш имаме съдействие от твоя баща, наистина, духовните водачи имаме съдействие, нали, ето лекуват и сърдечната чакра и всичко. Да помолим само да ни дадат да разбереме, за да си подредиме в ума, коя беше онази първичната силна светлина, силует, която започнахме с нея. Там, където се страхуваше да погледнеш кой е това. Да, и тя сега пак се появява. Добре, а пак ли е по същия света усилен ярък начин? Не. Пак ли е слабо? Слабо е, да. Но усещам топлината и тя се вдига от гърдите ми нагоре към врата ми. А тя е свързана с тая топлина? Тоест тая топлина и с ония образ е свързана, така ли? Добре, значи той може би има своя дял в това ти да се чувстваш по-добре, да ти грее така, да ти помагат. Добре, значи може да заключим, че това е някаква положителна сила, някой положителен герой, така да се каже, без да знаем точно кой е. Може би някой близко до тебе. А дали може да ни дадат знак само да разберем това, дали е някой духовен водач? Или е някой друг? Не, виждаме светлината, но... Добре, а да попитаме към светлината, може ли да ни каже какъв е случая с човека, с духчето, с... Така, нали, го наричам, без да знам дали е правилно, с по-гневния поглед. Дали може
все едно този образ на мъжа, на спомен на очите му, пращаш към светлината, показваш му я все едно, показваш му образа и питаме, може ли да ни каже какъв е този случай? Какъв е проблема там, нещо? Усещам болка. Къде усещаш? В гърдите. Ага. Болка, душевна болка. Сърдечната област. Добре, а могат ли да ни кажат, да ни покажат, по-добре, ако могат да ни покажат този минал живот, какъв е бил, за да разберем героинята, защо, как е поступва, т.е. твоето аз миналото, ако си ти онази жена. Нали могат да ни покажат, да видим нея? Да видим нейния живот, какъв е бил. Защото лечението най-правилно там може да се случи. Усещаш ли по-силно нея? Не. А, спомниш ли си, като я гледаше, че държи букета и вуала, така се вижда назад, дали беше млада жена това? Млада беше, да. А, можеш ли така по спомена, защото ние така може да влезем в този живот, по спомена ти, когато усети, че бяга, усещаш ли в нея страх или други емоции или нещо? Какво изпитваше тя, когато го прави това? Сякаш тя беше наранена. Като наранена? А дали това означава, че дали обичала човека, от когото бяга? Тоест този потенциалния жених? Нищо не е. Само това, че е наранена. Добре, значи то не е някаква прищявка това да бяга. В смисъл да има някаква основателна причина. Добре. Виждам като тунел път. Път като в тунел? Добре. А можеш ли да ви... Ти в началото ли си в... как да кажа, там на входа? Не, просто сякаш се движа в него. А сякаш си вече вътре, да? С кола. А можеш ли да усетиш твоето аз, което е там, което се движи с тази кола? Какво е мъж, жена... Или ако леко погледнеш към тялото си, може да ти се покаже, нали? Не е сигурно, но може да пробваш. Да, физически да се усетиш. Какво си ти там? Не. Само усещаш колата. Добре, а тунела, в който се движиш, осветен ли е? Тъмен ли е? В смисъл, лесно ли се придвижваш? Боже, всичко изчезва. Появява се за секунди и после след това... Ми трябва много да ги помниш, значи нещата, за да ги разказваш после. В тунела лесно ли се придвижа с колата? Да. А има ли някакви светлинки, по какво се ориентираш, ако е тъмно? Сякаш пътът светиш. Пътят свети? Много интересно. А пътя прав ли е, или прави завойчета, или има пресича ли? Това, което видях за секунди, беше като за завой в тунела, който се очакваше всеки момент за вой. А знаеш ли от коя страна ще бъде? Ляво, дясно? Да, надясно беше. Завоя ще е надясно. Но ти се едно го знаеш, че се очаква. Някакви знаци имаш ли за него по пътя, как да кажа, предупредителни табели? Нещо? Не, беше просто... Просто виждам, че е тунел и пътя виждам, но знам, че се движа в него, но... Не виждам кой съм, къде съм и нищо около себе. То има едно много сериозно обяснение за това. Въпреки, че се опитахме да видим това да е просто метафора за теб сега в този живот, пътя да е сега този ти живот и това да си ти душата в колата, тялото. И в сънища понякога така излизат, а това е метафората на колата. Обикновено е тялото ни сега, как управляваме живота си сега. За това да не сме усетили мъж или жена стои. Обаче за воя е интересно, че ти все едно знаеш, че предстои, макар че там няма табели знаци, но ти имаш тази информация. Интересно дали не е това промяната във връзката сега, която имаш. Или пък някакво друго събитие, някакво. Но предстои така ли, не си го подминала, не си го избрала още. Добре. Просто се намира към него. А можеш ли да усетиш твоето аз, което е там в колата, спокойно ли е, притеснено ли е, как кара, им предвид емоция някаква има ли? Не, спокойствие съм. Ами добре, това е хубаво. Значи уверено така се движи.
Добре. Може ли да си каже, че минавало по този път и друг път? Много ми е трудно да, mm-hmm. да виждам нещата. А като усещане, познат ли ти беше пътя или не? Да, сякаш съм минавала оттам. Mm-hmm. Значи, вероятно си имала и други животи по подобен начин, защото ти не си съвсем неуверена, напротив, с опит шофираш, така да се каже. Добре, ами... Да помолим сега духовния водач да ни... да ни каже обаче, за да може да приключим, ако е нужно, някакво минало, свързано с... Сещам се пак за образа в началото, не ба точно в началото, когато се появи, на тези очите на мъжа, ага. С по-гневния поглед. Може ли духовния водач да ни подскаже, има ли още нещо, освен някаква любов, евентуално, което този човек се е разочаровал, примерно, ако си си тръгнала? Какво друго го... Има ли друго, което го измъчва, което е недоволен? И дали пък той не е допринесъл да си тръгнеш, т.е. дали той не те е наранил, за да си тръгнеш. Пак е това сивото. Mm-hmm. Сивотата. Mm-hmm. Добре, интересно че дали не е, което предпазна Мярка от съзнанието. Аз и аз така го чувствам. Защото по някои въпроси, може би съзнанието си мисли, че сега тук е опасно да получа отговора. И, нали, такива нормалните неща и изпуска перденцето. Макар, че ние само може да боравим с тази информация, няма от какво да се притесняваш. По-скоро аз питам за това духче, защото да знаем какво да, как да се обърнем към него. А ние сега ще му поискаме прошка, ще му пратиме любов. Независимо, че нямаш цялата представа за информацията, какво се е случило, какво ще било, било е, минало е. Въпросът е, че ти сега си в друг живот и най-правилното е и това духче да се освободи. Даже аз сега говоряки, знам, че ме чува, затова така го говоря, но най-правилното е да разбере, че и за него има растеж и развитие. И по-скоро това се случва, като си идва в прераждане, тук в собствено тяло. А така ти като си в тялото и в духовния свят, то не може дори между вас си да решите кармата. Така че е по-добре да прости. Ето сега ще му поискаме прошка за каквото си направила, ако нещо се е разочаровало. И да поеме по своя път към духовния свят, където ще може да осмисли нещата. Усещам натиск. В слепоочието. Mm-hmm. И точно на челото. Сякаш някой ме притиска с долан. Да. Това е заради самата връзка, да ти кажа, защото ти не си свикнала по този начин и това, което отправяме в момента е все едно точно непривично, странно, чуждо. Uh-huh. Но за да ти е по-лесно, искаш ли последния начин да го направим? Едно сърчице да си представиш. Златисто розово, знам за тази светлина, че е много висока вибрация и точно отговаря на любов. И въпреки, че ти не помниш, нали, ти не можа да видиш всичко там. Uh-huh. И дори да си представиш, ето ти одеве слушаш и моята история, нали, всякакви отношения може да си имала с някогото. Разбираш ли, той може да не е много добър бил към тебе. Обаче, въпреки всичко, осъзнавайки, че е дух в урок, както си ти дух в урок, едно милосърдие, едно великодушие да проявим и да напълним това сърчице с всичката ти любов, която можеш да дадеш към някой. Независимо, че не е познат за сега, ама той ти е познат отпреди. И седно искаме да поискаме от него прошка за всичко, което макар и сега да не помниш, и да му пратиме любов и спокойствие, увереност, да му разкажеме в това сърчице да има информация и за Бог, и за преражданията, и за тая философия, примерно като спиритизма, много хубаво ни обяснява, че и ние винаги получаваме нов шанс да се поправим и това е най-хубавото и прогресираме по този начин. Просто да му дадем една надежда, че каквито и негативни чувства да го държат и несправедливости, може би от негова гледна точка, каквото и да е, винаги има шанс да излезе и има по-добро, което го чака. Както и по този начин пък би имал възможност и някой ден ще се срещнете, ще си балансирате, ще си изплатите кармата. Но
ако трябва да му върнеш някакво внимание, обич ще му дадеш, което ти сега му даваш обич по този начин, разбираш ли? И да напълниш това, сега го напълваш това сърчице с такава вибрация от твоето сърце, много искрени чувства и да го отправи мислено към него, макар че ти сега го нямаш там като образ, дори не знаем как изцяло изглежда, но го наричаме за него, това е за него, може да си го вземе, когато пожелае. Защото осъзнаваме, че и на него не му е много добре, понеже това не е съдбата на душите да стоят закотвени някъде в земите ни, защото ние сме земно ниво сега и това не е най-доброто за него място просто. Същия натиск върху челото. И слепочета. Добре, ами да помолим ли сега духовния водач и тая светлинка, която от началото така те облегчава и ти помага, да помолим ли с нейната енергията да ти облегчи точно това напрежение в главата и да ни обясни от какво се получава. Някой може да... И духчето на баща ти, ако е тук, нали си, и той помага, или това е духовния водач, но който от двамата е тук, да го помолим да ни... Да ни даде едно такова освобождение. Да сякаш виждам една ръка. Какво прави тя? По челото ли те милва? Не, по-скоро видях е далеч и както просто видях силуета. Силует на ръка? А долу ли където са пръстите, долната, това ли видя? Не. А къде? От тази страна. Не, не има предвид коя част на ръката видя. Да. Да, така я разпозна, че е ръка. Добре, интересно е това като символ. Защото обаче я виждаш далеч. Движи ли се този образ? В смисъл, идва ли нататък, отива ли надалеч или към тебе? Не, просто се покрадна за секунди и отново изчезна. Интересно дали означава, че някой се опитва да подаде ръка или да положителен образ ли го усещаш? Да. Значи, боже ми, някаква помощ от някъде. Нежност. По-скоро. Нежност. С такъв жест беше. Е, може би, да, ние понеже поискахме помощ, може би все пак някой вижда, нали, какво се опитваме да работим и осъзнава ти какво чувстваш и че колко ти е трудно. Добре. Ами нека да минем нататък, да видим, мисля, духовните водачи, ако искат нещо да ни кажат, винаги могат да ни прекъснат, но можеш ли да си представиш сега, че спиш пред един тунел, ти отдеве виждаш тунел, но той трябва да е различен, за да не се пъхнеме пак там, където караш колата. Например, той тунел е, да речем, като пещера отпред. Може да има всякакъв цвят, даже може някакъв супер нестандартен, примерно розов. Но той е само по-мощна техника, този тунел. Идеята е да прелетим през него бързичко, като птиченце, и да стъпиш от другата му страна, където те очаква друг твой живот. Просто така, да преминем, да дадем знак на подсъзнанието ти, че ние сега се местиме на друго подходящо място с отговори. Успя да си го представиш? Да. Добре, а успя ли да излезеш вече от другата страна, когато стигнеш отвън? Просто идеята е само да стъпиш извън него, за да освободиме тая техника, да я пуснем, да си ходим и да видим какво е пък там, където се озоваваме. Виждам камъни. Като стени. Високи. Подредени каменни стени, така? Да. А големи ли са тия камъни, които са направени стените? Като тук ли си? Такива малки. Добре, а много ли е висока тази стена, която виждаш? Да, висока. Прилича ли ти на, примерно, на оградна такава стена, на замък, на нещо, понеже нямам представа какво може да е, на нещо такова голямо здание ли прилича? Изглежда като... Сякаш го гледам много високо и същото време виждам човек долу и виждам порта. Ага, ти си някъде като от въздуха, така ли? Добре, ами ние може да използваме тази ти позиция сега да поразгледаме. Освен, че има човек и порта долу, можеш да видиш самата стена какво опасва? Тя дали е като крепостна стена на замък ли е? Какво е? Да, приличам.
А има ли друга такава сграда да виждаш като замък там или наоколо? Тоест, ако гледаш надолу самия пейзаж, какви други работи има? Нищо, видях само човек, който влиза с кон през тази порта. Добре. Върху кон. Добре, ами нека да си пожелаем да вече да ни се смени гледната точка от позицията на този, който си бил ти в онези времена. Да видим от позицията на твоя герой, каква е гледната точка. Виждаш ли го по-различно сега? Или още си отгоре? Не, сякаш... Много объркващо. Ще се изясни, не се притесняй. После ще ги питаме и въпроси за... Просто само това, което... Много виждам... Виждам проблясъци на човешка глава. Видях му бърдичката. Части от описание. Мен, да. Но е по-далеч от мен и изчезна пак. Тогава, когато се опита да се усетиш къде си ти в онзи живот там, така ли? Дойде този образ. А можеш ли да усетиш, ама той е онзи човек с брадичката, хем е някакси на теб, хем далече го чувстваш. А можеш ли да усетиш този, който си ти там, който гледа така някой серо надвесен, дали се чувства добре тогава в ония момент? Не. А на какво ти напомня самото чувство? Дали е в легнало положение бил човека? Да, и всеки са заобиколили много хора. А дали е правилно да си мислиме, че може би не се чувства добре, наистина, като от болест, като от раняване от нещо? Това би обяснил защо има някой надвесен. Аз сякаш виждам много хора. Около себе си не виждам лицата им, но знам, че са много. И червено всичко, някакси червено изглежда. Добре. Дали е възможно да си като ранен войник или ранен човек? Или там да е имало битка за това да има толкова червен цвят? Тоест това да е кръв от някъде. Каси ми, емоциите си много важни, защото те ще ни подскажат героя. Да, сякаш ме боли сърцето и не знам, стрела ли е. Виждам, че нещо стърчи от тялото. Точно тук, горе. Добре, добре. Това би обяснило защо си в хоризонтална позиция и защо, може би, болката и дори това да не виждаш вече, защото сетивата. Добре, а героя, който е там, можеш ли да го усетиш? Той разбира ли защо има това раняване такова опасно? Разбрал ли откъде е дошло, защо го има? Да, сякаш е бил, но се е борил. Виждам, усещам, че е мъж. И се е борил за какво? За къде? Като на война или като на някаква битка с някой само? Като битка. Дали само битка между него и някой друг просто? Или битка с много хора? Участващи. Аз по-скоро дуел имах предвид, одеве не битка. Но ти каза битка, така ли? Да, защото видях, че има много хора около мен. А чувстваш ли ги тия хора? Бяха с... Да. Не виждах лицата им, защото имаха нещо върху лицата си. Като предпазни такива, да. Неща. Вероятно и те са войници, така ли? Или някакви такива хора? Да, и държат червени знаменца. Червени цвят, ето къде е. Червени. А чисто червени ли са знаменцата? Да, чисто червени. Няма нищо по тях. Интересно. А те са от твоите хора ли са? Чувстваш ли се в свои... Да, сякаш просто стоят и не знаят какво да направят. Обаче усещам, че е силен мъж, защото усещам ръцете му колко са тежки и как тялото му просто не може да помръдне. Може би това е обяснението, че не е мъртъв още. С такова раняване. Им предвид, че той явно е много силен.
въпреки това пробуждане. А сега да те върна само на ония спомен. Когато видя, че за секунди проблясъци на брадичка на части от лице на човек от далечината, пак на тебе гледаш. Можеш ли да си спомниш, като го погледнеш това, има ли емоция в нашия герой там, положителна или негативна? Негативна беше, беше мъж. Добре. А дали това е човека, който не го е ранил? Или някакъв неприятел, като цяло, нали, важен неприятел? Добре. Можеш ли да усетиш обаче нашия герой за някаква кауза ли е битката, т.е. там където е бил така жестоко ранен, за какво се борят? Или по-скоро това не е раняване от неприятел, враг, такъв обществен, ами от някой, как да кажа, лицемер от своите среди там? Виждам сега как... Виждам небето, виждам, че е ясно, но е... Може би е късно вече, защото започва слънцето да се скрива, но знам, че... Сякаш за страната сме се борили. Не мога да го опиша. Добре, а раняването, което имаш, дали е причинено по тази тема? Смисъл, т.е. ти си жертва на самата тая битка или, нали, така ли е? Да. Т.е. не е някой подло нещо да се е опитал от твоите си хора? Ага, добре, добре, това поне хубаво. Мисля, че не е някакво такова предателство. Ами, тогава означава ли, че он си човек, който така малко го виждаше с брадичката и от хората на врага, така ли? Не виждам го как стои срещу мен. Не го виждам, но знам, че е там. И е в обкръжението ми. Ей, това се опитвах да разбера. Значи ти не си ранена, не си ранен като мъж там от него, но той просто, той ти е враг, макар и от своите. Интересно. А можеш ли да усетиш? Един такъв въпрос ще задам сега, независимо, че той изглежда по различен начин, но дали в този настоящия живот това не отговаря на енергията на някой, който ти познаваш? Тоест, дали се е появил в живота ти сега под някаква форма? Добре. А можеш ли да усетиш, има ли нещо общо с този мъж от... началото, което по-скоро любовта сякаш му липсваше. С по-гневния поглед. Сещаш ли се само, дето очите му видяхме? Не е същия човек. Не е същия. Добре. Но аз съм мъжа, който е изоставен. Аз усещам тази болка. Ти си мъжа, който е ранен и лежи, нали така? Добре. Каза, че сега е жалест, така ли? Ти все още гледаш към небето. Можеш ли да усетиш сега ситуацията, дали ти напомня, напомниш ли как влязохме в регресия? Ти гледаше едно уж красиво място, което беше обаче черно-бяло и гледаше към небето между дърветата нагоре. А всъщност е било тази ситуация. Тази беше, нали? Да, защото сега съм сам. Сам ли си? А има ли причина за това? Тоест има ли причина другите да те оставят сам? Не, просто тя ги няма. Не знам каква е причината. Не знаеш. Тоест не знаеш, примерно не са убити със сигурност и нещо, просто ти не знаеш. Да, сякаш да са отдръпнани. Добре, а можеш ли да усетиш? Твоя герой там знае ли, оказвана ли му е някаква помощ, като медицинска нещо? Не, може би, защото е било късно. Ема то май не е много късно било, защото ти си жива още там. Смятам, че си жива. Или можеш ли да усетиш да видим има ли разлика да не би духа му на човека да е там на това място, пък той да му е починал от тялото? Дали може да усетим? Той къде е? Още ли си е в... Защото самата му позиция на гледане на света наоколо, седно си е в тялото духа. Дали чувства болката все още, примерно? Не, сега аз изпитвам това, която изпитвам в началото.
топлината в гърдите. Малко напрежение в челото и топлината в гърдите. Добре. Топло и на ръцете ми. Добре, а можеш ли да усетиш, сега да се опитаме да се свържеме с теб, с този човек там, който е, но с духа му да успеем да усетиме, да видим той как преминава през смъртта, им предвид, има ли някакви емоции в него? Защото очевидно, че тялото си заминава, ако не си е заминало вече. Можеш ли да усетиш той спокойно или чувства ли някаква... Да, изпитва облегчение. Облегчение. А има ли в него гняв към този, примерно, който успял да го рани така? Не. А обвинение към някой за нещо има ли? Или каквато и да е друга емоция, нали? Той и другите са важни. Не, по-скоро... По-скоро пак виждам жената. Ръката и виждам. На кого? На тази с... Да. Булката, която беше. Mm-hmm. А сега ръката й... Има ли нещо в нея? Интересно, защо ръката? Mm-mm. Не, сякаш тя... Тя се опитвала да изтръгне тази стрела. Mm-hmm. Да помогне. Добре, а можеш ли да усетиш тази... Усещам болката в нея, усещам как... Тя как се чувства? Да, плаче. А дали е била негова съпруга или просто любима, която го обича? Тъжно ми е, защото виждам как плаче и обича го. Но чувстваш ли да са имали семейство или още не са били имали семейство там? Виждам деца. Ага, имат. Значи това са техни, така? Две момчета, малки. Дечица. Добре. Виждаме облечена в бяло, с нещо на главата си, което прикрива и я прикрива цялата. И децата са облечени в бяло. Имаш ли обяснение защо са сега в тия одежди? Това празнични одежди ли са всъщност? А можеш ли да ги усетиш, те живи ли са? Питам те, защото е много странно. Тя много скърби за него изведнъж с тия бели дрехи. Толкова го обичала. Не, не мога. А дечицата колко са големи там? Малки са. Съвсем малки. Не могат да ходят сами. Да, а като ги гледаш така всичките в някакви странни бели дрехи, около тях обстановката, на какъв фон ги виждаш? Светло. Добре, да се опитаме да я попитаме тя как се чувства в момента. Имам чувството, че за нея е много важно това, което стана с него, с твоя герой от миналото там. Можеш ли да я усетиш тя в момента как се чувства? Дали все още изпитва болката, че се случва това с нейния любим? Примерно, дали е същата емоция от одеве или е по-различна? Тъжна е. Има ли в нея някакъв страх за бъдещето, страх за живота, как ще продължи сега да живее? Не. А има ли логическо обяснение да няма такъв страх? Тоест би ли имал кой да й помогне? Ето и деца има. Не виждам само как ги прегръща. Децата? Добре. Всяка стават едно голямо бяло кълбо. А може ли да ви помолим само да ни покаже? Или да помолим твоя герой, твоята душа там, която е на мъжа, да ни покаже, ако той е станал свидетел за последните... Да се свържаме с последния ден от живота на онази жена, на твоята любима там. Да видим какво се случва в последния ден от нейния живот. Малко странно желание, обаче има подозрение, което искам да го разберем. Дали е правилно. Усещаш ли той, дали е разбрал какво се случва с нея?
преди да станат белите дрехи, преди да станат на едно кълбо светлина с децата. Не, нищо, нищо не виждам. Добре, ами нека да се пренесем сега, да се свържеме с, с то, тя така или иначе, ние видяхме смъртта как се е случила с героят и там, но да се опитаме да се свържеме с нея, когато ти оказа от 9, той при отделянето чувства облегчение. Да се свържем с твоя герой след този живот, когато вече със сигурност е станала смъртта на физическото тяло и душата му се отделила от тялото. И да го видим как се чувства. Пак на вас спокойствие. Не изпитвам болката, която изпитвам. И се чувства добре емоционално, така ли? Смисъл, облегчене. Може ли да ми каже, разбира ли защо живота му толкова рано е прекратен? Защото той сякаш лежеше млад човек. Да, млад е. Разбира ли защо толкова рано всичко спря? Виждам го сякаш, сякаш плова в небето. Усещаш ли го да е в нещо като смут или си напълно наясно със себе си? Мисля, има ли някак като сънно състояние или е окей, може да говори? Не. По-скоро не може. Да. Добре. Значи той затова не ни отговаряше на въпросите за нея, като питахме. Добре, а сега, понеже ти вече, нали, си на друг етап, им предвид, че ние се свързваме с разни моменти, но ти си съвкупност от цялата тази информация. Ти имаш ли някаква интуиция за жената там? За неговата любима, която я видяхме в светлината последно. Починала ли е според тебе тя? Тоест, търса обяснение на това, че те изглеждаха странно и накрая станаха светлина с децата. Не, не, я усещам сякаш е починала. Значи друго обяснение има. Може би по-скоро децата да не са негови. Интересно обяснение. Разбираш ли ги защо бяха в тези бели дрехи и после станаха като енергия? Това успя ли да го разтълкуваш, да го усетиш какво значи? Не. Сякаш тя винаги ще предпазва тях и те са по-важни от всичко останало и нейният живот е посветен на тях. Може и това да означава. По принцип в сънищата, когато с човек сънува празници, празнични дрехи, дори сватбени дрехи, все едно, че сам си се нагласил или че празнуваш сватбата си, всъщност е предупреждение за по-тежък период, който идва, за едни изпитания, които идват. Може би тук има и метафора, но аз по някакъв начин не знам защо ми се появи мисълта, че може би се е самоубила, не знам, може би грешно. Но няма доказателство за това, така че за това те разпитвах, исках да разбера. Но си мислих, че децата са също починали с нея. Или че са убити тримата, защото виждаш и как се обединиха накрая като енергия. Да. Точно като духчета. Духчета. Но понеже нямахме обяснение, той, нали, почина и после директно това и не знам причината, поради която така. Или заради трудния живот, който ме предстоял на тях тримата. Добре. А може ли духовните водачи да ни обяснят това ли е причината да изпитваш ти в сегашния си живот то физически дискомфорт в сърцето, сърдечната област? Или пък загубата на татко ти? Тоест, кои са причините, ако са повече от една? Нищо, сега си изпитвам само единствена топлината, която изпитвам в началото. И сякаш всичко изчезна. А съзнанието и то по-скоро главата ти как е? Там напрежението... Не е толкова силно, но се усеща. Има нещо, значи, но по-намаля. Добре, можеш ли да усетиш сега, защото коментирахме, но не по нормалния начин, влизаме в тези живота и малко така по-скъдна информацията. Можеш ли да се опиташ да се свържеш и да разбереме какъв човек е бил нашия герой в предния живот? Им предвид като характер, този младият човек, който загина със стрелата. Сякаш
виждам как ходи по много тънко въже. Mm-hmm. И около себе си е тъмница, около него е тъмница, но той въпреки всичко не се страхува и ходи върху това въже. Mm-hmm. Ами може би това е бил, това е някаква метафора за живота му сигурно. Значи такъв опасен живот е водил, вероятно с тия битки, с тези времена, които са били. Обаче не се страхува, казваш, смело е. Да. Макар че да вървиш на въже в тъмното, изглежда много рисковано. Но той е смел. Защото виждам откъде идва единия край на въжето. Виждам, че е захванат за къща. Mm-hmm. Само дето много странно как от покрива от къщата. Mm-hmm. А това ли, той в каква посока върви? Примерно към тая къща ли върви? Да. Mm-hmm. Все едно пред него е това, което му предстои. Тоест той към това се движи, към къщата. А къщата как ти изглежда? Приятно ли е? Не изглежда пусто. Пусто. Тъмно. Mm-hmm. Много метафора. Много наистина. Дали се опитва да живее живота си така, че да създаде все пак дом, семейство после. Тоест това да ме било като идея, но това пустата къща да показва, че това не мога да се случи. Ето тази жена, която видяхме, че обича. Те така или иначе всъщност така и нямат семейство, нали? Mm-hmm. Добре, а може ли да си кажеш, че ти сега усети той неговата смелост, каква е там? Усещала ли си в себе си в настоящия живот някой път? Дори за много кратко, ако ще, подобен вид смелост. Някакви странни неща. Mm-hmm. Виждам и не мога да си я обясня. Кажи. Не, просто виждам как я нося къщата. На това въже. Носиш къщата? Не, има жената. Mm-hmm. Носиш я нея в ръце? Mm-hmm. Добре, а тя как ти се струва? Как изглежда ти? Как се чувстваш там, докато го правиш? Сякаш е единството нещо, което искам да направя. И тя е булченска рокля. Mm-hmm. А все още е толкова опасно да се върви, така ли? Но той се грижи за нея, т.е. твоя mm-hmm. мъж там, той си... А тя обича ли го? Можеш ли да усетиш? Чувствам се сигурна. Mm-hmm. Защото виждам как се глушила в него. Но той я държи с лекота. Добре, да погледнем само като върват там в посоката, в която върват. Пак ли се вижда оная къща да. Или пък има ли и други неща, които се вижда? Първоначално се виждаше само той и в един момент тя се появи и вижда как е носи, обаче в същото време виждам, че се движи, но не се приближава към къщата, просто виждам, че се движи. Mm-hmm. Значи той хем се движи, хем не доближава цялата. Mm-hmm. А в тази посока, освен къщата, има ли други предмети, пейзажи? Да, още къщи след нея. Mm-hmm. И те всичките ли са като ние, такива пусти? Да. Виждам само тъмнина, къща, която е празна. И много къщи след нея. А може ли да се каже, че уния времена, в които са живели, са били по-размерни? Мисля, това по-назад във времето ли или не е толкова минало? Да. По-назад във времето. По-древна история, така ли? Mm-hmm. Дали е било просто време на много войни, такива много размирици? Да, виждам много войни. Mm-hmm. Това би обяснило пустите къщи. И хората тичат, бягат и виждам тези, които ги плащат, носят черно, сякаш имат някакви много странни лица. Mm-hmm. Да не са с маски. Сякаш с маски и с много продълговати глави. Mm-hmm. Явно маските за такива. Или за да ги плашат. Да. Добре. Интересно какъв е бил смисъла на този живот за нашия герой. Дали да срещне тая любов, дали да й помага, да я носи, както ти я виждаш сега или нещо друго. И да, той я е спасил. Mm-hmm.
А, спасение. Той е спасил. Той е спасил от, от тези, които са избивали всички. А дали това е била целта на този живот или имало ли още така задачи? Понеже той също умря, но дали успял да свърши всичко, което е трябвало? Неговата цел е била да предпазва хората. Той е бил някой, той е бил като лидер. Като лидер, да. И я намира в една... Виждаме как лежи на земята и гледа оплашено, а той стои срещу нея. И виждам как той я спасява и всъщност тя става неговата причина. Неговата причина ли? Да, той вече, целта му, неговата мисия не е била само да опазва хората, а той вече всичко е било за нея и е дал всичко за нея. А до тогава не е имало никой такъв в живота му, така ли? Той не, бил си той е само сам. Воин, просто. Да. Тъжен. Тъжен е бил преди това. Да. Значи любовта и хубавото идва в живота му с нея. А можеш ли да усетиш, има ли са време дори да се порадват на присъствието си един друг? Или много скоро след това го убиват нея? Да, тя е живела с него. А има ли са в някакъв съвместен живот? Само, че той знае, че тя е бременна. А с негово бебенце или преди това? Не, децата са от друг човек. Това не му ли е пречило, не? Всъщност това е било проблем. Било е проблем за него. А защо? Какво си е вярвал той? Какво си е мислил? Толкова е обичал и искал да бъде баща на децата. Да бъде той баща. Добре. Но въпреки всичко усещам колко много е обичал. Това значи, че той има положително отношение към тях, нали? Виждам как и се е любовал, как и гледа, как си реши косата, докато... Значи истинска любов има. Всичко, което един влюбен мъж би трябвало да усеща, изпитва, да, той го има. Добре. А може ли да каже... Понеже така дадоха живота му, че е като вървене по едно въже, толкова опасни времена ли са били? Не е ли имало как да се успокоят някъде, да отидат някъде? Да не е толкова опасен живота. Виждам... То е странно, като поляна е и от тази поляна се вижда... се открива съвсем друг свят. Светъл. Но той е знаел, че не може да избяга натам. Интересно. Не е могъл да остави предишния си живот. А дали щеше да му е толкова лесно, ако беше решил? Тоест той знае, че не би могъл, обаче щеха ли да го допусна дори да отиде там? В светлия свят. Никой не го е спирал. Той сам е избрал. Да се бори за родината си. Не мога да го упрекна. Значи е имало по-лесно решение, така да се каже, но той не е избрал него, лесното. Това малко прилича на нашите българи в чужбина, като отидат. Уж да по-лесно да си изкарат пари, да се прехрана. Обаче той е избрал не да отиде на лесното, а да се бори за... и да помага в тия размерици, които са. Да. Добре. Значи и все пак, виж колко интересно. А той загива в такива битки. Може би е щял да бъде жив, но пък иначе нямаше да е щастлив в своя избор. Нищо повече не казвам. Добре, а ти в твоя живот някога чувствала ли си се така изправена пред някакъв подобен избор? Да. Да, имал ли си? За какво ставаше въпрос тогава? Запознах се с един човек, който живее в Испания. И прекарвах известно време с него и той ми предложи да замине в Испания при него. Но и ми предложи всичко, работа, апартамент,
Единствено условие беше да съм с него, нали, за да той връзка. Беше, че да, че би той иска да ме направи щастлива и че той е човек, който би могъл да ме направи щастлива, но аз въпреки всичко не избрах този. Да, виж, много интересно това звучи като точно лесното, светлото. Нали така изглежда, поне на картинката. Така, Испания, представяме си я хубаво. Да, а пък имаше и дете от друга жена. Mm-hmm. Той ли си го гледаше този човек? Mm, да, той си гледаше за мен. Mm-hmm. Добре, но ето виж, в миналото си била, нали там като мъж, поставена в такава ситуация, да избираш и си избрала по-трудното, народното, нали, там, където ти показа хората, които са. А интересно, че и майка ти и сега в този живот, ето и войната, ти са все по чужбина и се са навън, т.е. те все едно се избирали. Имала си кой да ти даде пример за другото, да търсиш по-лесното? Да, и аз виждам, че това не е вариант. Уху. Това не може да те обърка. Ти си знаеш кое е истината. Интересно сега в този живот какво има да се довършва, защото там нали, просто епохата е била толкова размирна, че ти си загубил живота, защитавайки някаква кауза, някакви ценности, но нали, на твоите хора, но сега не сме в тия времена и по принцип животите не се повтарят едно към едно, те винаги има растеж над граждане, но тогава не си имал възможност да изживееш цял живот с она и любов, която сякаш била много голяма, нали, той много я обича. Той ли е обичал? Той, да, той е обичал. Да, а тя? Как я усещаш нея? Тя просто вижда възпасение в него. Mm-hmm. Ами, знаеш ли... Виждам нежност. Mm-hmm. Благодарност. Хубаво е, ето и това, макар и да не даваме цялата информация, да знаеш за твоите връзки по принцип. И ти можеш да направиш тази грешка и някой друг към тебе. Да си с някой само защото те спасява от нещо. Но пак не е достатъчно, да знаеш. Не е достатъчно. Нали, за временна връзка е окей, но после всеки пак трябва да си поеме по пътя. И не бива никой да се сърди на никого. Може би това е една от причините да не попадаш все още така на... Тоест това старо нещо, което е било тогава. Усещам, че някой mm-hmm. търси контакт с мен. Mm-hmm. Сега ли? Да. Добре. Но сякаш нещо пречи. Добре, ами нека да се обърнем и ние към този някой, който търси контакт. А той дали може само да ни подскаже какво пречи, за да разберем, ако е в теб е проблема, да го коригираме? Не, просто сега в момента пак е онова сила. Mm-hmm. Предпазната мярка. Да. Добре. А ти как усети, че някой търси контакт? Можеш ли да го опишеш? Да. Какво почувствам? Пак усетих онова напрежение в главата. Знаеш ли, ти си права. Ама това знаеш ли, че напрежението идва, когато има съпротива. Когато няма съпротива, тогава става с лекота и даже не се чувстваш изморен накрая. Просто съпротива в самото мислене в това. Даже ние много придаваме голяма важност на всичко това, което правим. А то не е толкова, нито е толкова важно, нито е толкова сложно. Ние сме постоянно, нали, знаеме под влияние на духчета и взаимодействаме с тях. Само разликата в момента е, че някой по-специфично иска нещо да каже, или пък ние може да кажем обратно. Сякаш съм под някаква завивка и някой се опитва просто да дърпне завивката, за да се покаже. Виждам устните му. Mm-hmm. Това дали имаш? Тати. А, ти го позна. Ей, добре. Ами да го попитаме той сега. Защо избра така сега да се появи? Той сякаш иска... Той идва за контакта, значи иска нещо да ти каже. И... Да, ама сякаш тази завивка не може да се мръдне. Виждам само как прокарва пръсти през нея и се опитва да я дръпне, обаче... Знаеш ли, абстрахирай се от тая гледка, защото ти, за да получиш послание от него, нямаш нужда да го виждаш, нямаш нужда да... Нищо друго няма нужда. Той ти го разпозна, това е достатъчно. Може да разберем сега, дали не иска пък да ти даде някакъв съвет, защото се, като че ли сякаш както се намеси, като някой загрижен. В смисъл, нали, просто си дойде, още не сме го викали, нали, но той е така. Да видим какво иска да ти предаде.
Усети ли? Не, пак изчезва. А успя ли да усетиш по начина, по който се появи? Каква емоция, какви емоции имаш в тебе? Усмихна се, почувства се добре. Добре се почувства. А успя ли да усетиш той какво излъчваше? Защото самото му излъчване също подсказва. И той също беше усмихнат. Какво си мисли? Аха. А дали само тази, това беше хубавото, радостното? Тоест само за... Просто за някакво хубаво нещо ли беше дошъл или пък да даде съвет? Или да те зарадва? Е така просто. Сякаш нещо ме кара да поклатя глава, обаче също време не получавам отговор. Да, а в кое те накара да поклатиш глава? В коя посока? Като да или не? Като да. Уху. Тоест за хубавото се е появил, добре? Еми, значи той те кара да получим отговор. Да, разбрахте, не го виждаш. Ами нищо, нищо, той е трудно, разбираш ли. Той, ние сме, нали, не тренирани все пак в тая област да получаваме така връзка, но може ли да ни даде той някакъв съвет за твоя настоящ живот и за това как се чувстваш по отношение на връзките най-вече? Не знам, в момента изпитвам много голяма тъга. Тъга изпитваш? А можеш ли да усетиш тъгата за какво е точно? Дали е за липсата ти на... Тоест, че той не е така по-често при тебе или друга причина? На него му е тъжно. На него му е тъжно? Добре. А дали тая тъга в него не е заради това, че ти как се чувстваш във връзките си? Понеже попитахме това въпрос преди малко. Не е тъжно му е, че не може да е с нас. Добре. А може ли да ми каже той, ето, разбираме как се чувства, но дали е разбрал поне като си тръгва за духовния свят, защо толкова рано се е прекратил живота му? Все едно не знае, така ли? По-скоро не иска да знам. А той не иска ти да знаеш, т.е. няма да каже? Сякаш не съм готова за това нещо. Ами, възможно е да така да ти кажа, ние цялата истина никога не ни е дава, нали? И духовните удачи цензурират всичко. Ама така не е честно. Ами не, напротив. Защото ти също не би поднесла на едно дете някаква супер сложна информация, защото ще го разбере, ще я разбере погрешно. Примерно, ако нещо, което от върховна гледна точка на Бог и на душите е справедливо, ти можеш да решиш, че не е справедливо и да страдаш заради това. Разбираш ли? Така че, каквото той реши да не ни каже, ми по-добре, нека той прецени, защото знае. А ние ще се довериме. Добре, а само да го попитаме, може ли да ни каже, има ли са с твоята майка някаква карма, някакви уроци, понеже той ето избира нея за съпруга и той е толкова спонтанно и бързо, нали? Пък вие се раждате после децата от тая връзка. С нея има ли са някакви уроци заедно? Нищо не ми сеща. Добре, ами дали може да ни каже... Сякаш пуска, виждам сякаш как все едно пуска зарчета за две си ръце, държи ги две си ръце и ги пуска и така пред себе си. Ага, все едно играе на някаква игра. Еми, той живота си една игра, наистина. Добре, дали е дух, който си познавал от предишни животи, може ли да ни каже? Мисъл за тебе, за това ли ти е така близък? Не знам, що сега се появява силата на Емануел. На Емануел, на старата ти връзка. Добре, да не би те бил като символ на някой, който ти си обичала, дали в смисъл такъв романтичен? Да, усещам, че е любов. Някаква любов има. Добре, а дали може да ни каже, понеже той е бил подкрепата в семейството и на тебе лично много голяма, но след като изчезва на 15 години, вече ти оставаш сама да изграждаш така, сама да си опора. Може ли да ни каже, има ли отчасти свързано ли неговото ранно тръгване с твоя урок, за да изградиш сила и опора сама в себе си? Виждам дете как се люлее на люлка и само се люлее на люлката. Но е енергично дете, щастливо дете.
момиче. Ясно. Значи, наистина е, мисля, че това е положителен символ на въпроса ми, който задавах. Все едно да можеш да се научиш сама да се люлеш, сама да се управляваш, да управляваш живота си. Тоест да няма винаги се да се допитваш до някакъв. Тоест като няма до кой, нали, само сега до духовния свят реално ще го правиш. Наистина да не го ползваш за опора, за да можеш ти да я развиеш. Самостоятелна и независима да си. Да. Добре, а може ли да ни каже, това духовният ти водач ли беше в началото с тази силна светлина, която ни се показа така по-екстравагантно? Да. Добре, а да ни каже обаче, защо ти беше нужно по този начин да видиш тия неща, духовният водач? В теб ли има нещо, което се е нуждаело по този начин да ги види нещата? Сегаш някой държи, виждам как някой държи светлинка между ръцете си като молитва, като все едно... Застанал да се моли и виждам светлина между ръцете му. Не виждам човек, виждам само ръцете. Но като за молитва. Mm-hmm. Ами дали това не е, значи всъщност да се научи да се обръщаш към тях, да се моли, връзка да правиш. Тоест да ги видиш, че съществува, да видиш тази сила, да я почувстваш, за да може да я търсиш друг път. Защото молитвата е най-обикновения, най-лесния, най- правилния начин за връзка, да си поискаме такава помощ. Мисля, да. Добре, може ли да ни каже твоя татко, ако има представа, за да, то просто търсиме тълкование на нещата, които видяхме, защото много бяха и неясни, но този живот, който видяхме там с твоята любима, нали, ти като мъж, тя като любима жена, има ли някакви недовършени неща и какво трябва ти да запомниш да пренесеш в сегашния живот? Че трябва да следвам сърцето си. Да следваш сърцето си. Както тогава? Да. Тогава си обичала тази жена? Добре? Ми значи това не съжалявам, че съм го... Не съжалявам, че съм обичала. Въпреки, че ти е оставането на това място, пък ти коства живота, ма това е правилно било. Значи сега трябва винаги да следваш сърцето си. Значи от тук получаваме един съвет относно твоите всички връзки, онова чувство, безпредметно чувство за вина. В което е породено от тези връзки, където просто се съгласяваш да си с някой, защото така го иска. Нали? Значи там не се изпълнява това да следваш сърцето си, съответно не трябва да го правиш. Съвсем спокойно, без чувство за вина, че си постъпила еди как си към някой, правилното е да следваш само сърцето си и това трябва да правиш. И да си спокойна като го правиш. Ето, дори това е от татко ти, виж, съвет. Моя оня минал живот, значи затова не се показа. А може ли пак по темата за любовта, защото явно е много важна за тебе сега, да ни каже... духа на татко ти, правилно ли беше това, което направихме към това предполагаемо духче, което се появи? Нали, очите с по-ядосения поглед, така си го обяснихме. Не знам обаче дали съм права. Когато изпратихме любов, желание за прошка, нали, да помолим за прошка, или има друго обяснение за този образ? И ако може той да ни каже, ако има още информация. Виждам го сякаш е сърдито. Станало е така в страни, в профил и с кръстил ръце и е сърдит. А може ли да усетим от него защо е сърдит? Какво не му е наред? Какво е унеправдано ли е по някакъв начин? Какво е? Сякаш му липсва внимание. Внимание? Не е сърдит за нещо друго, не е ядосан. По-скоро като малко дете, което не му се обръща внимание. А може ли да ни потвърди само дали се намира в духовна форма в момента или е в телесна форма? Тоест, няма отговор, така ли? Не, виждам само как има едно много голямо черно петно над него. Над него, на този образ има голямо черно петно. Добре, можеш ли да усетиш това каква е енергия? Имам предвид. Лоша енергия. Добре. А можеш ли да усетиш тази лоша енергия, свързана ли с сърдитото човече? Да, виждам как всяка светкавица минава през... Проводник е. Да. Разбрах. Добре. Значи той е свързан с това.
Значи той за това е среди. Той е допуснал. Сега заради себе си, нали, го е допуснал, но е проводник на тъмна енергия, която... Ако знаеш това колко съвпада с едно, което сестра ми е видяла за бившия ми приятел. Точно като една буря над него, дето през него минава злото към мене беше, нали, но да се държи по този гаден начин. Добре, а може да го помолим, да го попитаме, да ни покаже нашия събеседник, това сърдитото духче, да ни покаже това внимание, дето го иска, за какво всъщност се сърди някога, да не би да ни е получил достатъчно внимание според него, да ни покаже живота, в който е бил с тебе. За да видим къде му е основно болката на него. Не. Не може да ни покаже, така ли? А можеш ли да го усетиш, то осъзнава ли, че е свързано с тъмната енергия над него с обочето? Там с петното. Дали е наясно, че е свързано? Не, всеки за него всичко е и така на шега, на игра. Ясно, значи от невежество и допуска и това. Добре, правилно ли да смятаме, че не е в тяло физическо? Какво усети от тебе? Той не е тяло, нали? В смисъл, не е някой човек роден на земята, примерно? Не. Значи си е духче. Ами може да ни каже той познава ли живота ти? Не, сякаш по-скоро ми се подиграва сега, като сякаш се показва за 2 секунди и прави някаква смешна физиономия и ми се подиграва. Като да се закача и да се... Но пак така с подигравка, не с просто чисто чувство. А като каза, че търси внимание, може ли да ни каже по какъв начин търси това внимание от тебе? Сякаш иска да ми разкаже нещо и протяга ръце и ме дърпа към себе си. Нека да ни го покаже с образи. Ние ще го видим. Нека да ни разкаже визуално. Показа ми как летя в небето и съм в самолет. Ти си в самолет? Да. Добре. А защо избира точно този образ да ни покаже? За да погледна надолу и да осъзнае колко малки сме. Колко малки са долу хората, всички? Да, показа ми с пръст колко малки са. Да? Това е един положителен обаче кадър, защото предполагам на тебе ти помага да разбереш и проблемите са ни още пък по-малки. Много е странно. Сякаш е черен. Да? Сякаш самото духче е черно. Да, да. Разбирам те. Точно такова беше и онова. Което ти казах, че записа ще пусна скоро. Ами той е под влияние. Въпросът е, че той сякаш все едно иска да вреди, ама като че ли за сега не вижда нищо зловредно да ти покажа това отгоре, да видиш колко са малки. А той самия като ни показва това, осъзнава ли това, което ти показва, че и неговите тревоги са и такива малки същите, като както и хората долу. Той е толкова малък. Той е малък. Той е подвластен на дребните си тревоги. А чувства ли си онеправдан за нещо? Защо се е закачил за тебе? Казвам, сега сякаш седнал на... Виждам седалката пред себе си и виждам как е седнал на седалката отгоре, на самата облегалка и стои и ме гледа. Все едно си няма свой живот. А може ли да го питаме какво го свързва с тебе? Не знам, що ми показва очите. Очи? А дали са някакъв специален цвят очи или какви очи? Не, просто сега само показва... Към себе си очите, да. Значи аз попитах какво го свързва с теб. Той показва очите си. Добре, може ли да ни каже дали това означава някога да не е пострадал? Очите му ли са пострадали някога? Нали буквално? В някакъв живот заради теб? Или нещо друго значи? Не показва. А означава ли, че те наблюдава? Да. А защо го прави? Защото така му харесва да го прави. А той по принцип може ли да помага понякога?
прави, сякаш, сякаш го усещам как подигравателно го отговаря. Mm-hmm. Добре, той срещу ли е твоите духовни водачи? Страх го е. А той знае ли, че те са много често покрай тебе? Да. А знае ли, че баща ти е много често покрай тебе? Да. А тогава какво прави той до тебе? Нали го е страх? Сякаш се сви. Mm-hmm. Нали... Светлината. Коя светлина видя? Онази? Да, прокрадва се пак отдолу. Mm-hmm. Ами нека да му кажем някои неща, че ти винаги ще помниш, че твоите водачи са до тебе и че твоя татко е до тебе, когато винаги може, но водачите са си постоянно до тебе. И той да знае, че и той си има, ако ги допусне, и той може да се свърже със своите духовни водачи, но в момента е допуснал само тъмната енергия. Сега пак усещам тази топлина, както се прокрадваше в началото от гърдите ми и тръгва нагоре към главата ми. Виждам я. Добре, ами... А усещаш ли го него сега, това духчето? Той сякаш се е свил просто оттам някъде в ъгъла. Добре, а да го попитаме отдеве, когато му пратихме по-рано. Сърчицето с любовта, с желанието от твоя страна да ти прости. Той какво направи с тая енергия? Виждам го, че го държи в ръцете си. А, хванал го е. А успя ли да я приеме? Прие ли в душата си? Или просто я държеше така? Иска му се. А пречи ли му нещо да го направи? Да. Може ли да ни каже, кое му пречи? Прави така, сякаш си мисли, че е изкуствено. Не вярва. Знаеш... Разбрахте. Той смята, че това не е истинско, което си му пратила. Сера, така ли? Mm-hmm. Добре, разбира ли, че ние действително искаме той да е добре? Не. И не го разбира. Смята, че... Mm-hmm. А той разбира... Зна ли за него кое е добре по принцип? Зна ли за него добре, за неговата душа, кое значи да е добре? Показва ми сякаш да... Така със сърце сякаш да полети. Добре, ами значи той знае истината. А разбира ли, че това да полети може да се случи само когато си вдигне вибрацията и стане самия той любов, прошка, милосърдие, разбиране и към грешките на другите, и към твои, ако си допускала някога някакви към него в минали животи. Той трябва да приеме тая любов и сам да се опита да стане любов. Тогава няма да бъде свързан с тъмния, с тъмното петно и с негативните сили, които сега пуска. Те го държат в плен в момента. И затова съдбата му сега не е щастлива, не е хубава. Защото той може да има живот на Земята, на други планети. Може да се развива, може да върви към Бог, към духовните нива, към висшите светове, щастливите. Защото за духа му е хубаво да се развива, а той в момента е в застой. Трябва да допусне любовта. Ние знам, че това е само една стъпчица. Едно такова сърчице, то не е способно естествено да направи някакви големи чудеса, но то само да му посее семенцето, да си спомни той какво значи някой да те приема и да те обича такъв какъвто си. Забравил ли е какво значи това? Uh-huh. Ами ще го приеме ли сега? Uh-huh. И знаме, че от него зависи, за да го развива това в себе си. Само трябва да се довери и да се помоли на Бог. А Бог слуша всички молитви. И той ще си привлече към себе си добрите ангелчета да му помогнат. Каквото и да се е случило, ще му дадат шанс да се поправи. То трябва да прости на другите, които са го наранили, на себе си и да се довери, че любов съществува и че той я заслужава. Как го усещаш сега? Усещам пак онази топлина, спокойствието. Добре, ами нека ние да го изпратим сега в светлината при Бог. Това е което може да направим от себе си, като му пожелаваме никога да не забравя този разговор и че ние вярваме, че той може. Той може като всички, защото Бог е дал от собствената си любов в сърцето му, в душичката му. Да, аз виждам как всяка се преобрази в птица, в нещо голямо, има крила, виждам го как... Тръгна ли нагоре? Да. Ей, това, което искаше да полети. Да. Уф.
Не знам, дано пожелавам си духовните водачи да се свържат с неговите духовни водачи и да го подкрепят в това, защото знам колко упорито е. Негативните енергии, когато ти влияят, те смъкват надолу, да запомни, че наистина заслужава по-добър живот и да се бори да си прости, да си дигне вибрациите, защото само така ще излети. Да, виждам как там, където беше, има... Усещам напрежението от самото място, където се беше свил, виждам как има едно черно кълбо. Mm-hmm. Знам, че той се отскубна от него, но виждам, че го има още. Mm-hmm. А може ли духовните водачи да ги попитаме нещо за това кълбо? Дали водачите могат да ни отговорят? Какво представлява тази там наслагана негативна енергия? Като малък свят. Един малък свят. А дали е символ там, дали е символ на тъмното място, в което се намираше душичката? Значи той всъщност е виждал съвсем друга реалност, не точно това, което ти и аз възприемаме. А може ли да ни каже духовния водач, кое свърза този дух с ония тъмен свят, с ония мрачен свят? Нещо в неговия минал живот, някакви прегрешения ли го свързаха с ония тъмен свят? Не. Не може да ни каже нищо. Добре. А може ли да ни каже дали беше достатъчно това, което направихме за него? Понеже ние се не разбираме все пак и сме само хора. Да. А ще му бъде ли помогнато? Mm-hmm. Добре. Ами, това е много хубаво. А може ли да ни каже духовния водач за теб, защото един от най-важните ти въпроси за този живот е каква е твоята мисия? Има ли такава задача, такова предназначение, за което специално си тук дошла? Виждам дърво. Mm-hmm. С много здрави корени. Огромни. Над земята се виждат. Аха, значи в земята и отгоре излизат. Да, и виждам колко е като старо, но здраво и живо дърво. Mm-hmm. Но то е голяма стабилност. Много голямо дърво е. Добре. А може ли водача само да ни обясни как да го разбираме това за твоя живот? Ти ли трябва по този начин да изградиш себе си като едно стабилно дърво с хубави корени? Да, си вътре по средата на дървото. Ти си вътре по средата? Uh-huh. Uh-huh. А може ли да ни даде съвет как да тръгнеш по този път, за да получиш този резултат на края? Тоест, кой е пътя за теб, за да осъществиш такъв вид мисия? Не мога да го разберат. Образ ли беше? Като страници, но не мога да разбера какво означава. Като страници, хартия, т.е. на книга, така ли? Мисля, че да. Добре. Ами, те книгите са, значи, някакви знания. Дали е нещо да четеш, да пишеш, въобще да учиш, примерно, нещо да възприемаш, може би. Или ти да създаваш знания. Добре, то може би ще излезе с времето разни неща.